Sigurno svaka jedna vaša sutrin započne s kafe. Mojte sešto. No kakvo si otiva s kafeto? Много от вас ще кажат цигара. Но аз не мисля така. Дори не пуша. И съм сигурен, че едно от тези яки пъзълчета много по-бързо ще ви разсъни, отколкото една цигара. Ай си отива с кафето. Подбрал съм два пъзела. Чаша малка и голяма. Ще започна с малката, разбира се, защото е по-лесно. Колкото по-малко части има, толкова по-лесни са. 6 части. Да видим с какво разполагаме. Със сигурност това е дръжката. А двете заоблени ще са най-отдолу. Може би така. Така май става много широко. Ако са така, има логика. Ако са така, никакъв шанс. Едното ще е така, другото ще е така. Сега да видим голямото. Може би тук? Не. Тези. Това ще е горната част така. Това ще пасне тук. И това някак си. Да. И това е пъзел от чаша. Примем нататък към следващия, който е по-труден. Голямата чаша. Състои се от 10 части. Малко ми прилича на чаша на Starbucks. Така. Да видим с какво разполагаме. Много подобни части. Но това и това най-вероятно, не най-вероятно, а даже сигурно, че са отгоре. Така, трябва ни триъгълна форма. Е тази единствената. Най-вероятно е така. Няма коя друга част да е според мен. Два квадрата, които никъде не ми се връзват. Може би са в средата. Ако това пасне тук, но не. Тук забързвам видеото, за да не губим повече време. Може да видите как размишляваме промо различни варианти, докато се наслаждавате на музичката.
тук вече съм много на прав път и си мисля, че съм го наредил, но нещо не е както трябва. Искаш да липсва на едно парче, но всъщност не е така. Всичко е както трябва, само не знам как да наглася парчетата. И тук вече се сещам, че единственото, което трябва да направя, е да разменя горните две части. Точно по този начин. И всичко се нарежда и си пасва по както трябва. И това, дами и господа, беше решението на пъзела. Ако клипа ви е харесал и искате да гледате още подобни видеа, моля абонирайте се за канала ми. Аз бях Велин и ви желая приятен ден. Много обичам кафе. Това е моят страт.